какво съгласие постигнахте на председателски съвет за нейното разглеждане? На председателски съвет стигнахме до извода, че тази декларация е най-нормалният път е да мине през гласуване в зала, за да може всички пред очите на българските граждани да покажем каква е нашата подкрепа към тези така обословени национални приоритети. Така че тя беше включена като втора точка за петък, като преди това е разпределена през комисиите, които ще я гледат по възможност. Ако не бъде гласувана в петък, т.е. ако не бъде одобрена в петък, ще върнете ли мандата по-рано на президента? Всъщност, тук става въпрос за 1-2 дни. Ако в петък не бъде подкрепена декларацията, най-вероятно ще върне мандата неизпълнен. И това дали ще стане точно в понеделник или във вторник, не можем сега да кажем. Става ясно, че по-голямата част от парламентарните групи от изказването им няма да ви подкрепят. Очаквате ли, че може да променят мнението си до петък? Очакваме да проведем наистина добра дискусия, защото това, което е включено в тази декларация, в крайна сметка не са приоритети на Продължаваме промяната. Това са общи приоритети, които стоят пред страната и около които ние мислим, че може да се обединят повече хора и народни представители в този парламент. Виждате, че в този парламент, а най-вероятно и в следващия, няма да има ясно изразено мнозинство, което само да може да прокарва своята програма. Затова търсихме наистина това сечение, което може да позволи на този парламент и на следващия, ако се наложи да отидем на предсрочни избори, все пак да свърши неща, които са важни за страната в този момент. Сега вкарвате автогол, при положение, че знаете, че по-скоро няма да мине тази декларация, вие подлагате на гласуване. Не знаем дали няма да мине тази декларация. Аз мисля, че вътре наистина има доста добри идеи и това се получи като един документ, който издига диалога на едно съвсем друго ниво. Не става въпрос за мандати, за процедури, за имена, за политическо его. Тук става въпрос наистина за приоритетите, които стоят пред българските граждани. Така че нека да изчакаме, да видим каква ще бъде дискусията в зала и да видим каква подкрепа ще бъде. Готови ли сте да има промени, каквито примерно искат от български възход да са част от текстовете, за да ви подкрепят дори да са втора политическа сила, която ще ви подкрепи и не достатъчно? Процедурата тече в момента. Бяхме малко разочаровани да не видим системни партии, които са изявили готовност да работят по програма. Не, тук не става за подкрепа за правителство, че не дадоха свои предложения. Ние сме отворени, има време до петък да се обсъдят промените. Естествено, трябва да бъдат съгласувани. Направихме вече серия от съгласувания между празниците и след нова година. Така че да, всичко, което може да бъде съгласувано между отделните политически сили, би могло да залегне в декларацията до петък. Съответно, сигурно ще има и предложения, които могат евентуално да се направят и от трибуна. Разчитате ли хипотезата, че може декларацията ви да бъде подкрепена само за да се види кабинета? Има такъв вариант. На този етап нашите усилия са концентрирани върху това да предложим добра възможност на парламента да се обедини около ясни теми и след това ще разглеждаме възможностите за предлагане на правителство. А това означава, че да сте готови с проекта състава, защото ако получите изненадваща подкрепа, ще имате един уикенд да се намерите министри. Работим върху състава на кабинета и структурата, така че нека да изчакате. На този етап не говорим с никой, нито една от партиите за министри. В момента усилията са ни съсредоточени цяло върху декларацията и дискусията, която ще се проведе. Противоречите си казвате, готови сме, говорим за правителство, после се връщате към тази декларация. Казах, че обсъждаме варианти, които биха могли да бъдат представени. А за какво принципите вече професионален с зависимост от партиите, които ви дадат подкрепа ли? Единственото нещо, което сме казали до този момент е, че това правителство трябва да има ясен политически гръбнак, който естествено ще бъде от Продължаваме промяната и сме отворени за предложения от други партии, които биха подкрепили правителството, да предложат хора, които биха били експерти в своята област. Къде в тази структура стоят Кирил Петков и Асен Василев? Благодаря. Ако имаме смислени предложения, ако сме в състояние да бъдем лидери, българските граждани
аргументирано ще ни подкрепят, а не да търсим оправдание как едно или друго нещо не се случва, не да търсим оправдание в нашите избиратели, че те така са ни казали. Мисля, че трябва да променим и начина на говорене, и начинът си на мислене. Ако предлагаме смислени решения, хората ще ни подкрепят. Ако не сме в състояние да предлагаме решение, трудно ще търсим тази подкрепа. В този смисъл, едно от основните решения, които предстои 48-то Народно събрание в тази сесия да намери или да не намери, е решението за съставяне на правителство. Това, мисля, че е основната ни задача. Алтернативата всички я знаем. Предстоящите парламентарни избори, и не е момента тук от сега да търсим оправдание как не сме успяли да се справим с тази задача, а да търсим начин да я изпълним, да се справим с нея. Защото това е основното. Това е и в основата на надеждата, която сме в състояние да дадем на българските граждани, че техните решения, че техните проблеми и предизвикателствата, които стоят пред тях, ще бъдат търсени и намерени решения за решаването им. Водене от мисълта, че това е основната ни задача, просто мисля, че е време за още един призив. Виждате ли шанс за съставяне на правителство с първи или втория мандат или отиваме отново на избори? А с втори или третия? Не, няма да има правителство и ние това нещо го казваме още от 3 октомври и всъщност, реално погледнато, последните 3 месеца ставаме свидетели на една изкуствено удължавана агония. Това стана ясно още в момента, в който не можа да се избере председател на Народното събрание. Става ясно и в момента и сега включително. Вижда се, че няма как втория мандат да бъде осъществен. За третия мандат, каквито и схеми да се правят, те няма как да се осъществят, ако разбира се всички политически сили, които дават заявки в момента, ги изпълнят. Шансовете да има правителство в този състав на това Народно събрание са мъртви. Самото Народно събрание също е мъртво. То няма как да създаде нещо полезно, освен единствено и само да ратифицира някакви споразумения, които предварително някой в американското посолство е изпратил като дневен ред на Народното събрание. Заявка и намерение за какво е от страна на Продължаваме промяната да вкара декларацията да се гласува в зала при положение, че се очертава недостатъчна подкрепа, да не кажем почти никаква. Губене на време просто и възможност за разтягане на политически лукуми. И това искам да заявихме за пореден път на председателския съвет. Наистина просто е безсмислено това нещо. Просто е безсмислено. Опасявате ли се, че с третия мандат все пак може да бъде намерена някаква работна конструкция, тъй като чуват се подобни сигнали от дадени партии? Не, не се опасявам, това Народно събрание, още веднъж ще го повторя, мъртво родено, то е мъртво, то е политически труп, няма как да създаде нещо. Дори и да създаде, извинявайте, ще създаде нещо, което ще използвам един израз, който мисля, че ще бъде разбрано всички, то това, което ще бъде създадено, ще бъде някакво зомби правителство. Няма как един труп да създаде нещо животворно и жизнеспособно. Просто няма как да стане. Ако все пак третия. И това мисля, че всички го виждаме. Ако все пак третия мандат дойде при вас, вие виждате ли шанс да го реализирате? В това Народно събрание има една много сериозна пета колона на Американското посолство, която е в състав от 227 народни представители. Няма как това нещо да се случи. И точно поради тази причина най-доброто решение на това Народно събрание е просто да се саморазпусне и в случая, разбира се, да упражни президента своите конституционни права и да го разпусне, защото нито втория, нито третия мандат, това говорим го вече 3 месеца, виждате, че всъщност става това, което ние казваме още от 3 октомври насам. Всички тези абсолютно безсмислени и безплодни опити водят само едно единствено нещо след себе си, принизяват все повече и повече авторитета на Народното събрание, който поне последната статистика, която гледах, е вече под 10%, 7%, 8%, там някъде. Отделно от това деградира и самия авторитет на държавността. Аз го заявих в нашата декларация, все повече и повече хора не вярват в това, че българската държава има бъдеще. И ако преди 15-20 години някой обясняваше нещо подобно, ще да го сметнат за луд. А сега, когато някой от нас каже нещо подобно, думите му се посрещат с горчиво, когато е на глава. Хората го възприемат това нещо, което е много сериозно и много предсетително и стряскащо. И затова казахме в нашата декларация, че е крайно време хората, които са тук в парламента, да напуснат парламентарния балон и да видят какво случва навън по улиците на България. Започна ли предизборната кампания вече?
Да, започна предизборната кампания и част от тази предизборна кампания е опита на Продължаваме промяната на всяка цена да вкара тази декларация вътре в Народното събрание, защото вътре в нея са написани много хубави думи, за които може да стане всеки един нормален български граждан. Големият въпрос, който ние задаваме към тях и не получаваме отговор, е защо всички тези неща, които са ги написали в своята декларация, не са ги осъществили, докато управляваха държавата, имаха 8 месеца време или поне да бяха започнали действия в тази посока. Ние сме наясно, че няма как да стане толкова бързо и лесно, но поне да бяха предвидели действия в това. А то нямаше нито едно такова. Така че мисля, че ставаме свидетели за пореден път на политическо лицемерие или по-скоро политическо пустословие. Благодарим. Благодаря. Дали земята, която е в границите на Република България, земята, която до голяма степен въплащава понятието родина, което ние разбираме, е наследена от нашите деди или е взета като заем от нашите деца и внуци? С мисълта за бъдещето трябва да сме в състояние да формулираме и нашите решения. Всеки се надява на избори да получи малко по-добра реализация, особено ако се успее да черния Петър на това, кой е виновен за това, че сме отишли избори, да го оттласне от себе си. Но не виждам в това поведение особена отговорност политическа за страната. И пак искам да кажа, за нас отговорното поведение е да се опитаме да се съставим с втория мандат, просто да използваме целия потенциал на втория мандат. Виждате ли още шансове, господин Иванов? Защо ви казвам? БСП се отказва. Когато се стигне до гласуване в залата, тогава за какво ще е знак това? Всеки пак да си каже политическите тези или наистина? Това вече зависи от поведението на отделната политическа сила. Ние всяка политическа сила намери някакво процедурно основание, че не било декларация, било решение. Не било решение, па не било декларация. И че там има една точка, която на нас не ни баш описва и затова да не го приемем, това ще бъде безотговорно. Този документ поставя въпроса за посоката на развитие на страната и ние трябва да сме способни да подходим на него, към него генерално. Колегите от Продължаваме промяната проведаха поредица в консултации. Тоест всеки има възможност всъщност да участва в създаването на този документ. Ако той ще се гледа в такъв, има още технологично време да се обсъжда. Тук е наистина поведението ще покаже кой е отговорен и кой не е. Кой се търси и кой някакси да се измъкне от отговорността и от име на избори сух. И кой е готов наистина на пълна отговорност? Да, трудно е. Голямата трудност не е в съставянето на пръстината. Трудност е това, от което бягат политиците по отговорност. Е това какво то ще прави от там нататък. И как ще го прави в този парламент. Това е това, от което всички се притесняват и всички се опитват да минат някакси по чорапи около това. Казвам го откровено, защото българските граждани трябва да знаят. Ние трябва да поемем отговорността не просто да излъчим на пръстината, а за това то да работи. И това е сложността на цялата тая задача в тази ситуация. Не е въпросът кой какви оправдания се намира, въпросът кой наистина поема отговорността за това да се случи. И сега имаме възможност да реализираме потенциал на втория мандат и мисля, че отговорното поведение е това. Слагате знак на равенство между подкрепа за декларацията и подкрепа за кабинет, тъй като ГЕРБ намещаха, че могат да крепят точки, да. Но не кабинет, а БСП обратно, че няма подкрепа за декларацията. Класически такъв ход, всеки се намира някакви оправдания, те са така разменени удобно, че никога да не излиза, но никога да не е ясно кой е виновен, защото ние подкрепихме лева или крак, ама десен, ви го подкрепяме и обратно. Но вижте, тук не става дума какво аз смятам, това, което мандатоносителя е анонсирал, е постъпков процес. Първо търсене на съгласие около някакви задачи. Включително те казват, че това ще бъде добра основа за работа по третия мандат. Това обективно е така. И едва след това произнасяне по предложен състав на Министерски съвет, какъвто към момента няма. И това се използва за критика срещу тях. Но в първия мандат беше критикуван от всички, че не върви с ясна програма какво ще правят тези хора и някакси не е ясно около какво са събрани. В този смисъл, пак казвам, въпросът е дали търсим оправдание или търсим реално възможност да поема отговорност за тази сложна ситуация. Надявате ли се на трети мандат, обаче закъснях малко, извинявам се. Надявам се на втори мандат да се свърши работата, защото третия мандат е авариен и много рисков и тази гледна точка не бива да допускаме да се стига до него. Но ГЕРБ казаха, че биха ви подкрепили. Аз вече коментирах, че виждам в това повече начин да, така се каже, чрез различни риторични ефекти да се избяга изобщо от въпроса за отговорността за носене за съставяне на правителство. Ако искаме да съставяме правителство, имаме сега в момента втори мандат, както казват древните, тук е радост, тук скачай. Сега е втори мандат, сега трябва да скочим. Благодаря ви. Очевидно всички гледаме вече към третия мандат. И там е последния шанс за това.
Ние бихме го нарекли мандат на разума. Стига емоции. Нека с разум, но без недопустими компромиси, без задкулисни договорки, открито да се опитаме да сложим край на политическата нестабилност. Към този момент има редица въпроси, които остават открити, неотговорени. На първо място това е въпросът дали тази декларация, написаното в нея, вложения труд и желание да се адресират определени проблеми, да се търсят определени приоритети, всъщност отговаря на основният въпрос. Основният въпрос за съставяне на правителство е дали има мнозинство. Дали тази декларация е в състояние да гарантира наличието на мнозинство от 120 плюс депутата? Това към момента не е ясно, защото за нас винаги сме го подчертавали. В основата на мнозинството, потенциално коалиционно споразумение, това, което гарантира кой носи отговорност и политическа, какви са механизмите за взимане на решение, какви са механизмите за взаимодействие между изпълнителната и законодателната власт. И в контекста на всички тези въпроси, отговорът дали или не ще получи подкрепа, ще се разбере в близките дни. В крайна сметка, нека да приемем така, че тази декларация, този документ все още се работи. Има време за доизчистване на текстове, да се получи яснота на тези въпроси, за които стана въпрос по-рано. И тогава ще преценим и ще видим дали... Не се работи по тази декларация. Тази декларация вече е разпределена за разглеждане в комисии като точка втора от седмичната ви програма за петък. Всичко това го знаем и това го обсъждахме тази сутра на председателски съвет. И дали ще бъдат разглеждани в комисии или директно ще влезе в зала, един въпрос, който предстои да се уточни. Така че, нека все пак да видим. Аз твърдя, че се работи по нея. И да видим какво ще е резултат. Ако все пак втория мандат не успее да се реализира, вие готов ли сте за третия мандат, ако бъде връчен на вас? Този въпрос вече ми го задават от 3 месеца и съм казал от самото начало, че сме затова в парламента, за да бъдем готови за всякакви такива хипотези. Когато дойде този хипотез, ще видим как ще я реализира. Да го зададем по друг начин. Според вас механизма на втори или механизма на третия мандат би бил по-работещ в конкретната конфигурация на сегашния народ? Механизмът на всеки един мандат, на всеки един опит би трябвало да бъде такъв, че да доведе до крайния резултат. По крайния резултат ще разберем кой механизъм е бил по-работещ. Приоритетите на Продължаваме промяната са ясни. Детайлите не са толкова съществени. Важна е политиката. Нямате ли мнение по този въпрос? Дали бихте ги подкрепили или не? Генерално за тези 4 основни цели, които те си поставят. Имаме мнение по всички въпроси. Включително въпросите, които са в детайлите, които казвате, че няма значение. Детайлите имат значение, защото в много от детайлите всъщност се разкрива част от тази политика, която на пръв поглед остава скрита от приоритетите. И в този смисъл детайлите са важни. И от тази гледна точка нашите претенции са именно към тези детайли. Ние сме ги заявили, дали сме ги писмено. И оттам нататък въпросът е как ще се развие този целият процес в близките два дни. Имате ли претенция да бъдете включени в коалиционно споразумение, което според вас ще даде гаранции, за да дадете подкрепа? Нямаме претенции към никого. Имаме претенции, че това, което казах преди малко, мога да ви повторя, че за нас успешното създаване на конструкция, която поддържа състояние да излъчи правителство и съответно да го избере, е наличието на коалиционно споразумение. Дали ние ще бъдем част от него или не, това не е важно. Важното е да има такова коалиционно споразумение с ясна ангажимент, с ясна отговорност, кой носи отговорност за решенията и какъв е механизмът за тези решения. Оттам нататък, кой участва в това споразумение е въпрос на допълнителна разум. Споменахте отново, че най-важното е един много останаха въпросите. Моля ви един пъдин. Ако бъдат изчистени тези неща, за които и господин Николов говори вчера на срещата, възможно ли да дадете подкрепа? Възможно. Да. Споменахте за пореден път, че най-важното е да има мнозинство, което да подкрепи с това, да, за да бъде стабилно правителство, т.е. правителство на мнозинството, както възнамеряват да правят ПП и Демократична България, според вас не би било работещо? Не, не би било работещо, според мен би било неустойчиво. Винаги сме заявявали и вчера чухме развитие на същата теза, че едно правителство на мнозинството ще бъде вероятно, така да го кажем, заложник на плаващи мнозинства, които всеки един момент могат да променят
включително и перспективата за неговото съществуване. Благодаря ви. Благодарим ви. За съжаление, през изминалата сесия беше пропусната една сериозна възможност политическата криза да намери своето решение. Тази възможност беше пропусната с отхвърлянето на предложението на за правителство с първия мандат, начало с професор Габровски, което беше предложено в тази зала със своя състав, със своята структура, както и със своята програма. Във всяка нормална демократична ситуация най-очевидното нещо е, че първият мандат има най-голям шанс за осъществяване, не само защото е на първата политическа сила, но и защото той би придал най-силна легитимност на едно управление. Парламентарната група на ГЕРБ-СДС беше готова на компромиси и тя направи тези компромиси, като предложи неполитическо правителство, което да удовлетвори исканията на максимално широк кръг политически сили. Направихме го с ясното съзнание, че в този парламент има мнозинство. И тази наша теза се доказа по време на приемането на бюджета, или по-скоро удължаването на бюджета за 2023 година, когато текстовете минаха с подкрепата на ГЕРБ-СДС, на Демократична България и на Движението за права и свободи в 80% от своята цялост. Това е тестата за мнозинство. Защото няма по-важен закон от закона за бюджет. По-важен текущ закон. Там се очертават политиките, там се очертават настроенията, там се очертават перспективите, в които мислят отделните политически сили. И слава Богу, този закон беше приет по начин, който да даде възможност за стабилизиране на публичните финанси, които бяха дестабилизирани от последното редовно правителство, което впрочем си отиде заради провал в финансовата и икономическата политика. Надяваме се, че през настоящата сесия ще сложим началото на края на политическите иновации. Политическите иновации са в основата на тежката нестабилност, в която се намира българското общество. Надяваме се, че нещата ще започнат да се случват така, както се случват във всички нормални демократични страни. Иновациите от типа на възвръщане на политическото насилие, политическо преследване на опонента, искане за унищожаване на политическия опонент и подобни псевдореволюционни импулси трябва да приключат. И те трябва да приключат с усилията на всички нас. На нас не е изключително странно как колегите от Продължаваме промяната и уважавания професор Денков искат подкрепа от онези, които искат да унищожат. Това е парадоксално искане. За нас то е необяснимо. Но ние през последните две години, за съжаление, свикнахме с парадоксалната логика, ако изобщо това поведение може да се нарече логика. В него няма никаква логика, нито политическа, нито държавническа, нито обществена. Когато започнеш парламентарния живот с промени на изборния кодекс и след това отхвърлиш всички възможности да бъдат реализирани редовните правителства, това означава, че от самото начало сте се готвили за нови избори. Когато се предлага правителство и се прави истинско усилие за създаване на правителство, всичко това се предлага в пакет. И декларацията, и министрите, и структурата на кабинета, и управленската програма. Нещо, което между другото вие във вашето редовно правителство последното не успяхте да направите. Защото започнахте да пишете своята управленска програма, след като получихте вот на недоверие от парламента. Също политическа иновация, също неуспешна, също парадоксална. Затова ние ви призоваваме, ако действително искате да направите усилие за съставяне на правителство в 48-то Народно събрание,
да подходите максимално сериозно към това и да предложите в пленарна зала състав на кабинета и структура на кабинет, така както направихме ние. Ние видяхме, че вие имате много критики към нашия персонален състав. Ние сме склонни да дебатираме качествата на министрите, които сме предложили. Очакваме обаче вие да покажете вашият потенциал. И очакваме да го направите още следващата седмица. Всичко останало ще бъде мимикрия, ще бъде отиграване на ситуацията, при това не чак толкова сръчно. Факт е, това го казаха и колеги, които говориха преди мен, че погледите са насочени към третия мандат. Третия мандат е кризисен, той е нестандартен и той също трябва да бъде използван максимално добре, за да се опитаме с общи усилия да решим тази политическа криза. Днес повече от всякога трябва да припомним, че политиката е отговорност. Лесно е да играеш на полето на политическия популизъм, трудно е да останеш на терена на политическата отговорност. ДПС знае как се носи отговорност. Прави това вече 33 години. Затова призоваваме всички партии да загърбят политически егоизъм и да седнат на масата на преговорите, за да разпишем приоритетите за страната, които ще изведат от кризите. Днес не е важно кой първи ще изрече в декларация приоритетите за България, за да се нарече новия герой-спасител и да лепи етикети на останалите. Днес е важно кой ще работи безкорисно за България. Време е за отговорност. Благодаря ви за вниманието.